Тука гледај, Викторе, гледај, Викторе, Викторе, Викторе! Ева! Тој стае стиге, бе. Викторе, бе! Ајде ти оте спали, бе! Дрибал! Дрибал, Юли, дрибал! Само да мине хубав пас от Юли. Добра ти е идеята, добра идея, няма нищо, хайде! Викторе, като след на външния, какво трябва да направиш, бе? А? А ти още та няма не сте, мой тумче. Браво, Салте! Ей, Вики! Илиан влиза вътре, ти какво трябва да направиш? Какво трябва да направиш? Какво трябва да направиш, Илиан влиза вътре? На кой? На защитата! Да мой тях върли на тебе! Лучо! Ти не искаш да играеш топката, ти си... Какво ти става днеска? Вътре не я вкарай! Идва Пеца! Без фото! Чисто играй, чисто, чисто, Лучо ела! Браво! Хайде пак, спокойно, сам си! Излез, покривай! Юле! О, още! Отивай, Викторе, отивай, Викторе! Пеца! Не назад, бе! Юни, там работа нямаш, Юни! Давай направим, давай! Юни, влез си на позиция, бе! Давай направим! Петко, горе! Чито, като клал да ми би! Стига, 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 само назад! Стига, само назад! Е, един път го направи! Браво, Петко, там! Браво! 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 Толкова елементар, често казвам, ще взем някоя бутилка. Да, ще тук навътре сте голши. Това си мамата, че... Това е тенста елементар. Те не закъснявам. Влизай, влизай, влизай! Браво! Удри му, бе. Айде! Айде, айде, бутай! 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 Ааа, Георги! Спущи! Георги, трябва да я поемиш, още по-добре може. Да я поемиш! Нещо пак, хайде, браво! Ева, ева, ева! Ева, ева, Лучо! Ева, Викторе! Ева, Насам! Ева, Викторе! Нищо, нищо! Ева, Марти! Ай, Викторе, ти... Ева, се предаредете и вие, кой има?